устата джойнт, като чуеш вирхин как ги хули, ставаш силен към бабите. То сексапилен, ти защити Дискорд, викен ги прави на тиква мод. Всеки геймър е солен от най-големият BG плеер. Иска всяка баба да отрака, прави си на играч, се приема, ставаш урач. Баба ти ще страда, кой да я отрака на матрака, оставаш си рака. Отлетата е само една тайна, дръж температурата в тайна и всичко е made in China. Идваш с вихрен за втори раунд, той ще бъде underground. Ще дойде, ова ще прибия баща ти оня педера. След това баба ти ще бъде прибита с прас. Хайде на бас, ходи си в час и аз с някакъв пак. Ой, пак устата джойн, като чуеш вихрен как хули, ставаш силен към бабите. То сексапилен, ти защити Дискорд, вихрен ги прави на тих мармот. Всеки геймър е солен от най-големия BG плеер. Иска всяка баба да отрака. Запомни едно, след молитвите на вихрен ще ревеш. Твоите легло напусни, нивото на трудност си смени.